Много хора ми задават въпроса типа кой е цвета на златото или кой е цвета на метала. Проблема е, че златото и метала не са един цвят. Има дори да изберат този, който е най-близко. Това няма да прилича на метал. Метал е материал и в този урок ще направим метален материал. Първо с Ctrl-I ще обърна фона, така че да стане черен. След което в Filter Noise, Add Noise ще създам шум, който да не е монохроматик, към 100% някъде, униформ. След което ще създам нов слой, Black and White. Сега мога да направя точките с различен цвят да са по-тъмни или по-светли. Ще направя всички освен от един от цветовете да са черни, за да получи по-малко noise, типа на това. След което ще дам Ctrl-A и Copy Merged и Ctrl-V за Paste. Сега това, което имаме на крана, го копирахме в слоя отгоре. Ще го копирам три пъти и ще изключа горните два. На първия ще дам Blur, Lens Blur с тези настройки. На втория ще дам Blur, Motion Blur с някакъв ъгъл и подобна дистанция. На третия отново ще дам Motion Blur, но по-различен ъгъл. Сега малко по-различен и друга дистанция. Сега нека да премахнем всички слоеве, освен първия. Включвам отново Black and White филтъра и ще го дигна. Сега горните слоеве ще ги включвам един по един и нагласявам. Пример първия ще му сменя Blending мода. Проблема е, че понеже той е прекалено черен, нашите Blending модове няма да работят като хората. Затова ще го направя да се разпростира от черно до бяло в Adjustment Curves. В тези тонове е нашето изображение. Затова ще хвана тази контролна точка и ще я доведа до тук. Ако го пусна отново, ще видите, че почват от черно и стига до бяло. Сега тези Blending модове ще работят по съвсем различен начин. Например, ще избера Hard Mix и ще намаля Fill, за да получи нещо от сорта. След което ще направя същото и с този слой. След което ще му смена Blending мода на Screen с по-малко Fill. Това ще направя и за горния слой. Следващото нещо, което ще направя, е да копирам с Ctrl-A всичко, Copy Merged, и да дам малко Blur заради тези бели точки. Един пиксел стига. Като след това му променя и прозрачността или на нещо от сорта. Ще извадя това от фона, ще го кача на нов слой, за да мога да ги селектирам всичките и да дам Convert to Smart Object. Тук ще сложа настройка Levels с Clipping Mask, за да намаля малко светлото и тъмното. Сега ще направя един слой, който ще го кръстя Light, десен бутон, Clipping Mask. Ще сложа градиент в него, този тип, като избера тази форма на градиента. Сега в Blending Mode ще му дам Linear Dodge, ще го намаля. Може би Core Dodge ще работи по-добре. Да.
Ще задам нов слой. Ще го кръста Shadow. В него ще сложа черен градиент. Който ще го настроя с Blending Mode на Vivid White. И ще намалям Fill, докато не започна да прилича на нещо, което ми харесва. Пример това. Ако искам да създам един цилиндър, изтея първо тези Light и Shadow и ще сложа маска на смарт обекта. Дам контрол из Invert, за да не се вижда нищо. Набързо ще направя моят цилиндър. Сега с четка ще изрисувам сянката вътре в своя Shadow. И светлината с бяло. Както виждате, получихме цилиндър с метален материал. По този начин лесно може да създадем интерфейсни елементи от типа на бутони, менюта, панели с материали, които ние сме си направили, за да придадем по-оригинален и стилизиран вид.